Какво се случва с тялото ви, когато ядете лук? Знаете ли какво прави лукът с тялото ви? Първо, той укрепва имунната ви система и помага в борбата с вируси и бактерии. Второ, те подобряват здравето на сърцето и помагат за понижаване на кръвното налягане и лошия холестерол. Трето, те помагат за регулиране на нивата на кръвната захар, което е много полезно за хора с диабет. Четвърто, те подобряват храносмилането и намаляват подуването и запека. Пето, те укрепват костите и поддържат здравето на ставите, но бъдете внимателни, яденето на твърде много лук може да предизвика стомашно дразнене и газове. Накратко, яжте лук с мярка и тялото ви ще ви благодари. Не забравяйте да харесате и да ме последвате.